Паметта на апостола на свободата Васил Левски. Да видим сега какво ще ни разкаже Благой Бакриев. Здравейте от Карлово, родния град на апостола на свободата. Намираме се в родната къща на Васил Левски. Това ще е днес най-посещаваното място. От сутринта идват хора от цялата страна, за да се запознаят с живота и делото на Васил Левски и да се докоснат до неговите лични вещи. До мен сега е Дора Чушева, директор на Националния музей. Здравейте, кои лични вещи на апостола се пазят и до днес тук при вас? При нас, за съжаление, не се пази нищо като лична вещ на Васил Левски. Единствено, косите на Васил Левски, запазени от неговата майка и неговата сестра Яна, се намират в мемориалния параклис всех светих българских, предоставени от Националния военно-исторически музей. А иначе в експозицията могат да видят нашите посетители интересни материали, предоставени от родственици на Васил Левски, от потомците на неговата сестра Яна, оригинални снимки на Васил Левски, семейен албум, могат да видят знамето на Карловския революционен комитет, могат да видят устава на БРЦК, нещо изключително интересно, могат да видят последната снимка, по която Васил Левски е издирван, която се съхранява в Османския архив, но ние имаме направено копие по нея. Васил Левски е бил издирван в края на 1872 година. Един от спорните въпроси за историците е рождената година на Васил Левски. Твърди се, че тя е 1840, три години по-късно от утвърдената 1837. Какво е вашето становище по този въпрос? Годината наистина по новооткритите документи най-вероятно ще се докаже, че е 1840 година, но аз се надявам, че ще се намерят и други документи в бъдеще или с сравнение на тези документи с индиректни документи, които и към настоящия момент и преди години е имало, тази година ще бъде вероятно утвърдена. Аз искам да кажа обаче, че годината едва ли е най-големия спорен въпрос в случая. Нека да се обърнем повече към това, което Васил Левски ни е оставил като завет и като идеи. И това, което ние се опитваме в нашия музей, да правим така, че младите хора наистина да прегърнат идеите, които Левски ни е завещал, и да се надяваме в техния живот да ги претворят. Това, което и музея показва в тази малка изложба на един заслужил карловски художник, посветил голяма част от творчеството си именно на пресъздаването на образа на Васил Левски, е част от нашата програма. Радвам се, че срещнахме партньорството и на частно средно училище Българско школо в София, където работи неговата дъщеря Невена Тодорова, и там учителите се обединиха, учителя по история, по български език и литература, по изобразително изкуство и по английски, и направиха един чудесен проект на базата на откритите в неговия архив след смъртта на Дечко Тодоров разработки на портретите на онези герои, които той е пресъздал в своя стенопис, който се намира в Сопот в музея на Иван Вазов, Епопея на забравените. И те нарекоха своя проект Епопея на незабравените. И се надявам, че чрез такива проекти и други инициативи наистина идеите на Васил Левски няма да бъдат забравени. Тази година за последен път Карлово ще отбележи годишнината на 19 февруари. Намерението на местната власт е от до година възпоменателните прояви да са само в един ден, на 18 февруари. Как гледате на тази идея като историк? Тази идея започна реализацията си вече в редица селища в страната, като основанието за това е, че деня на гибелта на Васил Левски е 6 февруари или 18 февруари по нов стил. Наистина би било разумно, разбира се, кулминацията на тържествата да бъдат на честването на гибелта на Васил Левски, на възпоменанието, на преклонението пред Васил Левски да бъде 18 февруари. Разбира се, това няма да изключи програмата, която в Карлово в рамките поне на една седмица преди това предхожда този ден, защото в Карлово много институции, училища, читалище, музеи, детски градини носят името на Васил Левски или на неговите близки, на майката на Васил Левски, и всички те
по различен начин, с различни прояви се включват в тези дни в памет на Васил Левски. Много ви благодаря за този разговор. На финала трябва да кажем, че малко по-късно в родния град на Васил Левски ще се състои възпоменателния митинг поклонение, след което ще се проведе и традиционното шествие от площад Васил Левски до родната къща на Апостола на свободата. Благодарим ти, Благо, за тази информация. 151 години от обесването на Васил Левски, България се преклоня пред паметта на Апостола. Следим възпоменателните събития в страната. А сега, уважаеми зрители, една реклама и продължаваме напред наш